И какво ста хора са вълката с блеска, къде ще играят, ма? Довърши изречението, бро. Майнкрафт Survival. Да, с зомби. Което е хакер, как се качи за бога. Виж, има едно зомби, дето се е качило тук в кладенеца. Зомби вилиджър. Ще го почитаме като бог. И ще го ударя с факла. Как ти се бъгнал там? И така, това е за Валю клипът втори епизод, но за мой е четвърти. Както винаги. Така, върнахме се втора, когато Валю вече пусна клипът. Сега не знам как ще излязам. И така, Аз се дидим тази къща, виж. Валю, Да, завърнахме се, ядох топли вкусни кифлички и бисквитки и отново се върнахме. Тям да снайпа един крипър зад къщата, само да не гръмне. кажи какво е станало. Хелп, крипъра! Гръмна. Добре, че не е гръмнало нещо. Къщата добре, че не гръмна. Ама, тук къде отишъл на овца, бе? Да, Теди, къде е отишла Теди? От нашата овца. Ние доверихме един до вашия любимец Теди, да знаете. Който е избягал междувременно, сигурно. Може би Теди... Уау, скелета! Аз го обработвах, от YouTube го обработвах и си пуснах. Я искам пак да го слушам, това песен. Но да, наистина, каква така. И като кажа Бай Гошо ще излезне, тогава е много як момент на песента. Казвам, Бай Гошо иска да излезе и там песента става по-яка. Омага, тук имаме кофа слава. Ако имаш лава, кофа, може да... Искам да слушам. Че аз да си пусна. Че аз да си го пусна. Сега ще трябва да си намаля малко звука на Майнкрафта да слушам. И аз може го пусна. Оле, ти си качил някакъв клип, не си го именувал. Къде, бе? Чуваш се, ама не си сложил име на клипа. Кой клип, бе? Ти си сложил името където не трябва, ти си го сложил в описанието. Горе се слага името. Ама гъве, ти си сгрешил къде да слагаш името и къде да слагаш. Ти в описанието си написал името. Бе, къде съм го сложил? И може би не искаш да тръгвам за... Село. Как сега да... Не за село, аз ще тръгвам за крави. Да беше, ама ти в Майнкрафт. Ама Валя, ти... Аз се бях дала ни яйца, ти къде ги остави? Аз още не, аз те са в мен, не знам къде да сложа тия животни. Дай, Валя я убиваме, бе. Аз ще направя тук колиба. Аз стигам да търся наоколо. Трябва ми много дърт, пясък ми трябва. Хората То страшно да много. търсим Дърт. наоколо и Валя май се забрави за клипа. Не, аз в момента снимам. Да, ма ти си забравил нещо да се говори с клипът. С феновете ти. Които са 8. Единия съм аз. Един от тях всички. О, мага, знаеш как лагва? На мен хиса. Знаеш как лагва? Сървъра лагва. Не, че ходиш като чупе бокчето и се връща. Много лагва. Сървъра лагва. Аз може да го кръстя, това мой клип ще го кръстя лаг сървър. О май гад! Брат! Как са? Как? Бързо кажи ми как, защо, кое? Брат, представяш ли си? Не. Нали аз искам да убия най-карава, нали... Не ми стига една ограда. Ще сложа обикновено. Каравите не тичат толкова бързо. Една изтича като светкавица. Трябва да внимаваме. Като си изпратят клипа, ще видиш. Окей, не мортър. Окей, не мортър. Аз си имам Валя и стълба. сега като се върна, майко, мале, какво правят тези крави? Аз правих. Правих така. Си навира главата в газа. Няма да имаме място да сложим всички прасета и всички крави.
Оле, ела да видиш колко са много. Искат да влезнат. О, мага, ела в къщата да видиш само колко са. Малко само да убия едни две крави и идвам. Още... О, сега ще станат още повече. Аз написах пак китус. Само да дойдеш да видиш колко е препълнено. Препълнено е с... Аз ще напиша китус и... Не дей препълнено. Само ела да видиш коста. Те ще излезнат от толкова бъгване. Даже едно прасе излезна. Май, или това не е нашето прасе. И представяш ли се, нали аз си тук се тичам да търся крави и забелявам две крави, едната се врела главата в късата. О, what the fuck? Кое ти нещо, бе? Да. Я, брат, ще ми трябва кошка една кошечка. Вече след рождение. Оф, Стоян ми звъни. Че да му пише. Чакай да му пише. И пък тъкмо снимаме клип, трябваше сега не звъни. Да снимаме клип. И така, хора, и след този клип ще снимаме, може би с... На Егор, сега ще снимам с... Да, на Егор с той и аз ще снимам. Ама то няма да има такива поредици епизоди. Обикновено. Да, обикновено ще снимам. Валя, то се стъмва, аз ще пиша хом. Да се спавна по-бързо. О, не. И аз, хом, сетал ли съм го? О, да. Аз съм го сетал. Да. Сега ще сложа едни пържоли да се пекат. Така. Така, аз имам още около 4 минути. Оставаш ли скоро? От тук виждам май кравите излизат. Аз ще сяда да видям нещо отгорец. Ама ти се качил на кулата ли? На колата съм. Не съм вече. Тя ще ма... Ма отиди горе на колата. Какво? Но ние ще се бъдна честа. Къде, кой? То ще се бъдна, нали? О, мага, едно прасе си е заклещило главата в тази врата. Ела да видиш. Ще го скриншотнах. Ще го Че? Аз го скриншотнах. Че аз ще го сложа за тъмнею. Не знам. Чакай. Ти къде крафта? Ще дам една такава тъмна и една такава обикновена със светло дърво. Ама аз ще сложа където аз искам. Тук има две места, мам. Вече едно. Трамп. Тъкмо той ще я правя, брат. Служи някъде друга. Какво знам? Тук виж, дай ми. Не тук е, типа се само ще отваряме. Служи на оная къща. Коя къща, бе? На кулата. Ма то трябва две на кулата. Донеси още. Това ще си направя, защото ти не ме забрави. Арекс. Здрасти, Валю, ти ще ни бъдеш хляб. Валю, ти имал ли си? Ти преди, като си бил май... Тихо, аз ще се слушам. Тихо малко. Това ще бъде този епизод. Надявам се епизода да ви е харесал. Това клип не знам дали ще го качу. Да му абонирате страницата, под описанието ще има неговия канал. Твоя канал. Обърка се. Да, И това ще бъде този епизод. Надявам се епизода да ви е харесал. И дишва ми пръхта и чао.